Благодаря много, че обжихте нашата пресконференция. На края на кампанията решихме с колегите от предизборния щаб закриването да го направим, своеволното закриване, ако мога така да кажа, да го направим с една пресконференция. Уважение към мерите, чрез мерите да направим последните си послания към избирателя. Към избирателите, които в неделя ще решат как Гоце Делчев да се управлява следващите 4 години. Това, което искам да кажа първо, нещо много важно. В началото на кампанията ние излезаме с ясно послание, че ще водим една позитивна, аргументирана, насочена към избирателя с ясни послания кампания. И ясно и точно мога да заявя, че съм удовлетворен от всичко, което направихме с колегите като срещи, като инициативи и се получи наистина една различна, нестандартна, добре структурирана кампания, която стигна до много хора. По време на кампанията направихме много срещи по села, фабрики, цехове, предприятия, квартали. Видях се с много хора. Това, което наистина видях тяхните очи е, че има една голяма доза неудовлетворение, една голяма доза, бих казал, неглижиране на това, което даваме като послание, не защото не са ясно точно аргументирани, ами защото хората са обезверени. Обезверени са от всичките обещания, които са им давали през годините, всичките надежди, които са вкарвали по време на упражняването си на вод, на избора на дадена политическа партия или политик и след това на изпълнените или нереализирани мечти и обещания. Затова аз реших да водя кампания с ясни ангажименти. Изпълними ангажименти, добре преценени и изчислени в детайли и от гледна точка на финансиране, и от гледна точка на реализация. Бях много искрен с тях. И хората казаха нещо много важно. Промяната, която трябва да се случи на територията на община Гоце Делчев е видна. Хората искат да започне да се управлява по един различен начин. Начин, който не е обседен с някакво задкулисие. Начин, който да се води дебат за всеки един проблем, за всяко едно лошо нещо, което не заобикаля или е станало част от нашето ежедневие. Именно с хората. Политиците между тях могат да си водят дебат всеки ден. Но този дебат не стига ли до хората, не се да чува мнението на хората, тогава няма да. Това не е дебат, това е разговор между политици. Цялата кампания ще запомни с едно много важно нещо. С моето желание да направя тъй желание от избирателя дебат между опонентите, кандидати за кмет на община Гоце Делчев и дебата, който хората очакваха. И това, което очаква да чуете, всичко това, което се е случило до този момент. Всичко, което имаме като изпълнени и неизпълнени ангажименти, как са се реализирали, кой носи отговорност, кой е виновен или кой дори има заслуга за това. Но този дебат не се изпълни. Не се изпълни въпреки двата ми апела и двете ми организирани срещи, които направих към господин Владимир Москов и към колегата Шербетов. Не се изпълни, не знаем защо, но мога да предположа. По време на кампанията видяхме две много важни неща. Една важна среща, която се беше случила на тъмно, в един партиен офис. Окей, всеки политик има право да се среща с политически представители на отделни партии. Но защо това да е скрито? Защо това трябва да е на тъмно? Защо не излезете да кажете? Защо не си направите нощ плакат? БСП и ДПС сме заедно. Ние сключваме коалиция за това, защото искаме да имаме 16 общински съветника от двете партии, искаме председателя да е от ДПС, искаме след изборите на базата на този клип, който гледахме в интернет пространството, да режем глави, както се изрази в кавички, казвам, както се изрази един представител на политическа партия. И аз тук искам да заявя, остро осъждам това, което видях в интернет пространството по отношение на предизборната среща на ДПС в село Буково.
Това е недопустимо. И след час аз и моят щаб, моите колеги ще излезем с ясна позиция по отношение на тази предизборна среща. Не може 20 години на територията на община Гоце Делчев да се упражнява вод на базата на репресии, на базата на заплахи. Не може 20 години на територията на Гоце Делчев тези хора, мюсюлманите, които живеят в едни прекрасни села и са едни прекрасни хора, трудолюбиви, да бъдат заплашвани, да бъдат подстрекавани и да бъдат принуждавани да гласуват на базата на едно условие – омраза към опонента. Защо тези хора не излизат с ясни послания? Защо тези хора не излизат с послания? Защо в Лъжница, където има 109 деца, няма детска градина? Защо тези хора не излизат с послания за това, че най-голямата село на територията на област Благоевград, Брезница, няма физкултурен салон? Защо не излизат с послания за това, че в цялата образователна инфраструктура на територията на тези села, санитарните и битовите помещения са на незавидно ниво, ниво, което не приляга на образователна инфраструктура 21 век? Защо тези хора не казват и не излезнат, казват, че няма нито една спортна площадка на тези на територията на тези села? Защо не кажат за това, че на нито едно речно корито в тези села не е с корекция и водата винаги заплашва да създаде и има предпоставки за инцидент на къщите, които са около тези реки? Защо? А говорят за омраза, за режене на глави, за задколисие. На това трябва да се сложи край. Трябва ясно да се излезе, да се обясни на избирател, че моята цел беше така. Аз нямам притеснение да излезна пред всеки един и да коментирам и да се аргументирам за всяка една моя позиция, всяко едно мое послание. Дебата не се застоя. Не се застоя, защото задколисието ни управлява. Какво ще каже избирателя е друга тема. Важното е, че едни гласове идват от една, от едни села, идват в купон под редичка и те определят. А колко съзнателен е този избор, това е друга тема. По отношение на това, което направих като изказване на несъстояли се дебат в сряда, за това, че ясно излезнах и казах някои истини. Някои истини, които и господин Москов знае. Истини за това как в последните 4 години на територията на Гоце Делчев се инвестираха едни огромни проекти съвместно с Европейска солидарност. Европейска солидарност и подкрепата на правителството. Правителството на Борисов 1 и правителството на Борисов 2. Много ясно и точно. С факти, данни. Защо по време на цялата кампания никъде не излезна този апел или това признание от страна на кандидата за кмет на политическа партия БСП? Защо винаги на хората се казва едно, на избирател се казва едно, а там, където реално се случват нещата, се казва друго. Там, където реално се получава подкрепата, се казва съвсем друго. Използвах едно определение, което този път няма да споделя да използвам, но наистина тогава това определение беше много точно и ясно. Това е завуалиран, ясен, неточен апел към избирателите на тази партия. И отговор какъв беше? Имал съм младежки дух, младежко изказване, бил съм много прибързан. Да, от кога младостта е порок? Гоце Делчев има нужда от нова кръв, нова свежа визия за това да се развиват и да се решават проблемите на територията на Гоце Делчев. Аз имам енергията и мисля, че мога да съвместно с моят екип и съвместно с подкрепата на избирателите да започна да решавам тези проблеми и да се изпълня програмата. И това, което съм иллюстрирал в паната и в брошурите, е само една малка част от това, което може да се изпълни. Надявам се в неделя Гоце Делчев да направи правилния избор, Гоце Делчев да излезе като община, като едно цяло и да направи един аргументиран избор, в който по време на кампанията бяха пуснати точни и ясни послания. Послания с точни и ясни цели. Аз днес няма да правя закриване. Решили сме с моя колектив, с моя екип, парите, които бяхме предвидели за общо приетите концерти, по-грандиозни мероприятия, да дарим за
хора, които имат нужда и се спаднали в неравностойно положение. Защото в края на кампанията се надяваме голяма част от избирателя вече да си направил своя аргументиран избор. За това как ще гласува в неделя. Въпрос имате ли? Може би за образованието, за училището, за инфраструктурата, това, което виждам в вашата програма. Идеята е, че всичко сте представили с снимки. Казахте младостта, младите хора. Хубаво е да акцентираме и върху това какво за образованието и инфраструктурата. Аз вчера имах една прекрасна среща с представители на учителите, директорите на училища, детски градини. На ней присъстваше и директора на началника на инспектората по образование към Благоевград, господин Вайло Златанов. На тази среща бяха казани много истини. Много истини, които във времето назад са спестявани на педагозите. На вчерашната среща стана ясно твърдението на мен, че в Гоце Делчев голяма част от важните решения се взимат на тъм. Не се взимат с ясен диалог и ангажимент към определените групи. В това число вкарвам дори и родителите, които са неизменна част от образователния процес. Въпреки че в Гоце Делчев, особено в предучилищната подготовка, са просто донори. И какво имам предвид? Днес ми се обади един родител и ми каза поздравление за вчерашната среща с педагозите. Но много ясно и точно трябва да се каже, до кога ние ще си плащаме за това да си купуваме чаршафи, да купуваме санитарно-битови потребности, да купуваме материали за провеждане на нормални педагогически занятия. До кога? Аз ще казвам следното. До тогава, до когато дебата се изведе отзад колисето и се изведе с всички участници на свето. Родители, педагози, директори, община. Община трябва да бъде партньор на всички тези сфери. И аз казвам нещо много важно. Не обвинявам директорите на тези детски градини, защото те са оставени в такава ситуация. Ситуация на зависимост. Ситуация на това да бъдат принуждавани да взимат една определена позиция в отделни моменти. Те знаят много по-добре от мене, че общината ви заставя да признават, че общината не си изпълнява ангажимента по дофинансирането на педагогическата дейност, на образователната дейност. И на всичкото отгоре общината краде от един разходен стандарт, предвиден само за заплати на педагогически и непедагогически колектив. И аз вчера направих един много ясен и точен анализ за това колко трябва да средната заплата на базата на всички пари, които идват от страна на държавата, колко са предвидените пари за дофинансиране на всички тези дейности, които в момента са за сметка по един незаконен начин, за сметка на родителите, защото направиха така, че педагогите да бъдат буквално просеци. Просеци от родители, от бизнесмени, от фирми, от неправителствени организации, за това да си превежда по един нормален начин своите ангажименти. До това не докара сегашното управление на община Гоце Делчев. Община Гоце Делчев е абдитирала от образованието, абдитирала от това да инвестира в най-важната част от обществото, е именно малите, които дават визита за това как ще се развира тази община. Вчера ме питаха нещо много важно. Какво мисля за извън образователната част, извън класната или извън учебната дейност? Аз ще кажа нещо много елементарно. За толкова време Гоце Делчев и общината не направи нито един семинар за педагозите, не направи нито един семинар за учениците. На каквато да била тя тема? Толкова ли е сложно? Толкова ли е трудно? Колко организирани мероприятия има, които са междуучилищни? Няма. Нито едно. Децата трябва да живеят с местото, че са част от тази община. И именно такъв тип инициативи докара това самосъзнание. А общината трябва да е организатор на,
на тези инициативи. Общината трябва да инкорпорира децата в целия културен живот на територията на общината. Защото само едно училище няма как да направи и да вземе функциите на общината. Това е моята визия за образованието. А по отношение на инвестициите, мога да гарантирам нещо много важно. Инвестициите на територията на община Гоце Делчев се случат благодарение на един важен елемент. Елемента сигурност на национално ниво. Сигурност за правителството, подкрепа от страна на Европа към правителството, отпуснати всички европейски фондове и достигане на, още веднъж повтарям, европейска солидарност до Гоце Делчев. Всичко, цялата база на територията на община Гоце Делчев, училищна, ще бъде подменена в рамките на втория програмен период. На 100%. Моят ангажимент ще е да съдействам това да стане и връзката, която имам между изпълнителна власт на областно ниво, законодателна власт, изпълнителна власт на национално ниво и Брюксел в лицето на нашите евродепутати е на лице. Имам волята това да се случи и до 2022 година, когато приключва края на програмния период, Гоце Делчев ще стои над 150 милиона лева по европейска солидарност.